Мащабна специализирана полицейска операция за противодействие на конвенционалната престъпност и превенция купуването на гласове стартира на територията на Бургаска област. До момента имаме задържани 11 лица, като са образовани 8 бързи полицейски производства и 7 полицейски преписки. От тези 11 лица, на 5 от тях са повдигнати вече обвинения, свързани с едно отвличане, което е на територията на Първо районно. От тези 5 лица, 2 са задържани на територията на Приморско, като при обиска им на място в помещенията, които са помещавали и са на там, където са живеели, намерена и голяма сума пари. Уточнява се дали тази сума пари не е използвана и за купуването на изборен вод. Задържани са още и 23-годишни близнаци в Приморско с голяма парична сума и наркотични вещества, като се проверява съпричастността им към възможно купуване на гласове. Образуваните бързи полицейски производства са за притежание на наркотични вещества и за шофиране след употреба на алкохол или наркотици. Регистрирани са 2 отказа за тестване за наркотични вещества. Преписките, образувани до момента, най-общо са за притежаване на акцизни стоки без бандерол.